Всичко Стиван, здравей. Ами какво да ти кажа? Сещаш се, че се загубих телефона, нали? Загубих си ключовете, троших един бурган с туршия. След като се израв с акцията, днеска се щупих душа. А, по-друго, щупила се зарядното. И всякакви такива неща. И всичко е много гадно. Чакай. Честит рожден ден. И всяка година става все по-голямчичко. Ами, надявам се, че вече се разбрал какво е това. Това е нашия подарък за теб. Не беше лесно да измислим подарък за някой, който е на хиляди километри далечна, но нашите експедитивни минути се справиха с задачата. Честито. Това е това подарък. Пожелавам ти да си жив и здрав, да имаш много късмет, щастие, любов, която да прави живота си супер сладък. Пожелавам ти още повече приятели, незабравимите луди купони и незабравимите мирове са към лудите купони, защото ти не трябва да забравяш купони. Ако знаеш за какво говоря. Един мост и една градска и голямо количество алкохол. Както и да е. Вярвам, че ще го празнуваш, както се подобава и да знаеш, че няма да се разминеш с черпането. Изобщо не се описи. Пожелавам ти да се връщаш по-често, защото ти това много ми липсваш. Знаеш, че супер много те на концертата си. Надявам се подаръка да ти хареса супер много. И надявам се да се чуваме по-често, защото супер много ми липсваш. И какво добавя, ще изложа това клипче, освен от Путъв влак. Seriously, влак. Ами, приятно скарване на рождения ден и да, това беше. Чакай, че направя като ми стоп.